Здравейте, казвам се Илко Денчев, технически и търговски представител зеленчукови култури към фирма Синджента България. Днес се намираме на един масов посев с консервен домат BQ400. Доматът е трета година в това стопанство, като първите две беше опитни, а от миналата година стопаните се довериха и заложиха масов посев с консервения домат BQ400. Характерно за самия домат е добро болестено растение, което предпазва своите плодове от слънчевия пригор, високите устойчивости към нематода, към фузарийно увяхване, към бронзовост и също така към вертицилиум. Друго характерно за доматът е неговата транспортабилност, също така и ниските загуби при прибирането с машини. BQ400 се предпочита от не само консервните фабрики за преработка, също така и от пресния пазар, заради вкусовите си качества. Друго характерно за BQ400 е неговите размери на плодовете, които са малки до средно големи, и високото сухо вещество в самия плод. През последните 2 години, опитни години, доматът беше заложен в различни стопанства в цяла България. Наблюдаваме едно добро позициониране и адаптиране на самото растение към нашите климатични условия. Въпреки ненормалните или анормалните климатични условия, като хладна, студена пролет с екстремно горещо лято, както виждате, доматът се адаптира много добре, не страда от слънчев пригор и въпреки лошите климатични условия, доматът показа един отличен добив. Всички тези качества на BQ400 го правят подходящ и адаптивен за отглеждане при полски условия в цялата страна.